Здравейте! Представям ви цифровият мултицет на Aneng, модел M118A. Към него получавате комплект сонди, както и две батерии и 3 пътя, с които се захранва мултицета. Батериите се поставят в задната част на мултицета. Това е стойка, която ви позволява мултицетът да стои изправен, а не само легнал, когато го ползвате. Стойката, капачето за батериите може да се отвори с нокът. Не е необходимо да използвате отверка или някакъв друг инструмент. Просто трябва да завъртите ключето отдолу в положение, което ви показва, че е отключено, и вадите капачето. Слагате отдолу батериите. Трябва да внимавате за полярността при монтирането. На дъното на гнездото за батериите е показано как се монтират самите батерии. След това слагаме капачето и завъртаме, за да заключим капака да не се отваря. Включването на мултицета става с този бутон. Като го натиснете продължително време, мултицетът се включва. Когато го натиснете и задържите, мултицетът се изключва. Бутонът от лявата страна има две функции. Едната е Hold, другата е да се включи подсветката на дисплея. Когато го натиснете само и го пуснете, показва хаш бутона, хаш ви се индикира на дисплея и последно измерената стойност остава непроменена, докато не изключите хаш. Това е Hold. А когато го натиснете бутона и го задържите, се включва подсветката на мултицета. Горният бутон активира LED светодиод в горната част на мултицета, която ви помага тази светлина ви помага да работите на някакво тъмно място. Десният бутон е функция фазомер. Мултицетът, с него може да измервате съпротивления от 0,1 ома до 60 мегаома. Капацитет може да измервате от 20 нанофарада до 60 милифарада. ПМ преход може да измервате до 3 волта. Постоянно и променливо напрежение от 0,5 до 600 волта и постоянен и променлив ток от 20 мА до 10 ампера. Сондите, поне на тях пише, че са до 1000 волта издържат. Аз този мултицет съм го ползвал само за измерване на напрежение в контакт. Не съм го използвал за по-високи напрежения, примерно да меря трифазно напрежение, т.е. напрежение между две фази. Когато измервате напрежение, капацитет, съпротивление и ПМ преход, се включва по този начин мултицета. А когато измервате ток, червената сонда се включва от лявата страна. Как става използването на мултицета с функция фазомер? Натискате и задържите и този бутон от десния, изписва ви на екрана F и ето. Тук имаме фаза. Как става измерването на напрежението? То автоматично измерва напрежение. Ето, в момента напрежението в контакта е 222,1 волта. При измерване на напрежение, на постоянно и променливо, както и на съпротивление, режимът е автоматичен, а когато искате да измервате капацитет или ПМ преход, с този бутон сменяте режимите. Тук в горната част ви показва какво точно ще мерите, като натискате този бутон. Ето в момента мериме съпротивление. Тук в момента мерим пак съпротивление, обаче това е от 0,1 до 50 ома. Има и функция зумер на мултицета, като дам на късо кабелите. Ето виждате как пищи. Следващото е ПН преход. Тук отгоре имаме нарисуван диод. И сега тук най-отдолу ни пише F, което е фаради. Съответно в момента ни показва N, после ни показва микро. Това е за измерването на капацитет. В момента в режим Auto ще ви покажа как се мери батерии, които са с постоянно напрежение.
Ето. Показва 1,589, защото меря обратно батерията съм е сложил, затова ми показва с минус. Ако я сложа ето така, ето 1,58. Тук имаме една 9 волтова батерия. 9,3 волта. Така, защото я мерих обратно. Сега като ги сложа правилно, ето 9,3. Просто ето като на самата батерия си пише кое е плюса и кое е минуса. Няма значение, той ви показва. Как се измерва съпротивление. Ето този резистор. Той е 1 килоом, показва ми 0,993. Това си е точно килоом. Предвид, че самия резистор също има някакъв толеранс. Иначе точността на измерване на мултицет е 0,5% при измерване на ток и на напрежение и 2,5% при измерване на съпротивление и 5% при измерване на капацитет. Сега ще измеря двата диода, които съм приготвил. Привключвам тук в режим за измерване на светодиод. Ето, в момента го меря в права посока и ми показва 0,55 волта. Това е обикновен силициев изправителен диод, затова показва тази стойност. Ето, тук в момента, когато меря в обратна посока, показва 0. Това е светодиод. Като го включа в права посока, той дори и светна. Ето и показва 1,71 волта в права посока. И като го включа в обратна посока, ето светодиодът не свети. Сега как се мери кондензатор? Натискам бутона и ето тук отдолу пише N. Едно много важно уточнение, тъй като човешкото тяло също има съпротивление и капацитет. Когато мерите кондензатори и резистори, не пипайте отпред сондите, макар че аз когато мерих съпротивлението на този резистор, го хванах, защото ми е по-лесно. Ето в момента ми показва 2,11 микрофарада. Този кондензатор е с капацитет 2,2 микрофарада. Този е 470 микрофарада. Най-бавно измерва капацитет, в смисъл най-много време му трябва. 434 микрофарада. Като си има предвид, че точността му е 10% на този кондензатор, е измерил точна стойност. Ако ви харесва този мултицет, може да бъде закупен от нашия сайт. Линк ще намерите в описанието към видеото.